Здравейте, казвам се Деян Гинев и днес ще запишем квалификация за Витоша Класик, категория Intermediate. Отбора ни се казва Ninja Turtles. Здравейте, аз съм Иван Стойчев. Аз съм Александра Стублева. Супер. Така, показваме щангите. Първо заредена щанга на Дидо, 100 кг десятка. Да ги направиш, покажем от другата десятка. 20. По същия начин. Алекс има заредена 65. Двете му показваме. Петица. 20. Иван има заредени 110. Петица. Една десятка, втора, ще ги покажем после. 20. Така. Отстоянието. Абе, ялата. От кутиите, с кутиите са зад 2 метра, може да видите. И трите са зад това. Един диск 20 и 2,5. 22,5. 15. Я фани, покажи кутиите колко са високи. Натисни го това. Не, само натисни. Първа кутия 61. Втора кутия 61. Добре, идеално. Дай сега от клетките от тук натам да опънеме. Дай, аз ще задържа и опъни. Още назад. Виж оттам последната линия. Още малко я опъни. Ай. От кутията. Първата линия назад 1,50. Втората линия назад 3 метра. Трета зад 4,50. На 5 метра. Стартовата позиция. Алекс, ще ти си първо, нали? Готови? 10 секунди. Еднакви са. Давай. Окей. Преден клек. Перфектно. Окей. Good. Хубав. Браво. Easy. Ей, я само рулетка, Данди. Дръпни. Скъпа са ме площата. Хубаво нагоре. Браво. Хубаво. Изпачи гърдите. Хубаво е, дръпни високо, вака можеш. Браво, бе. 105. Добре, успешен. Ванка, слай си направо 40. Дидо ще пробва 105. Дидо, имаш още бая време. Горе времето е вярно с това, Дидо. Това и това време са вярни. До четвърта сте. Така че още 2-3 секунди и го правиш. Хубав само тръстър.
Добре. Добре. Браво, бе, Дидо! Успешен опит на 105 за Деян. Да, дръпни само това да покажа. Десятка, 20-та. Две половинки, една десятка, втора десятка, 20-ка. На Алекс я показахме и на Иван я показахме. Ето. Анди, дай тази щанга е тук пред тази топка. Да, все тази. Да, още топката леко назад. Дитко, ти горе-долу, това ти не трябва да мърдаш повече напред. Аз седа тук, почивам. Къде? Ти трябва да излизаш, като излезнеш, трябва да си на местото на Дидо, където в момента седи. Ма не, и тук ще се виждаш. Още малко назад. Да, тук и не им пречи, не. И той Иван не пречи на камерата по никакъв начин. 1,50. На 6-та започта. Кое? Да, ти трябва да станеш там, къде си маратонките нейните. Ти си окей тук, да. Ти си трябва да седиш където си маратонките, Иване. Да. И обаче оттам трябва да тръгнете, Алексче. Оттам заедно всичките където. За началото, за тръгването. Коле? Елава. Още една минута има. Ще ги снимам клека аз и след това изчезвам. Трябва да взимаш 9 минути. Аз след там сложим това. Имам на такива два колата правя. 6 отбара, 6 булата, 10 отбара, 6 шурба колакет с единия ниво, цената е с другата. Да. Тези нито в това. И трябва да изглежда всеки път там. Просто гледаш на това и това. 6 отбара, 6 булата, 6 отбара, 6 на ръка шурба колакет. Да, не се произведеш. Пет секунди имате. 3, 2, 1. Так, слушайте внимателно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Добре, направихте ги супер. И 35 ги направихте. Коле? Джампова. 6 често бара, по 6 на ръка shoulder to overhead. 6 често бара сте. 6 synchronized често бара. Да, те са 6 толсто бара, 6 дълго джамп. 6
Често бара. 6 на ръка дъмбълшот. Да. От 14 до 23. Имате още минута. Една минута. Секунди. 10. 5. 3. 2. 1. Дай. 1. 2. 3. 4. 5. Край. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 6 често бара. 1. 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Дауни. Горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. Иване, не бързай. 2, 3, 4, 5. Последен. 6. 3, 2, 1. 1. 3, 1. 2. 3, 4. Разминахте се. 3, 4. 3. 3, 4. 4. Това ви е темпо. Това ви е синхрон. 3, 4. 5. Седно. 3, 4. 6. 6 shoulder to overhead. Аре, тако. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Край. Имате много време. 5 минути има точно. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 често бар. 3, 4. 1, 3, 4. 2, 3, 4. 3, 3, 4. 4, 3, 4. 5, още едно. 3, 4. 6. 4 минути до края. Едно, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Още едно. 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Идеални. Имате 2 минути и 40. Едно. Две. Три. Четири. 5. 6. Това бях. 6 на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Край. Идеално. Имате минута и 30. Много реп. Много реп. Пуснете се, починете. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Край. Имате 45 секунди.
3, 4. Едно, 3, 4. 2, 3, 4. 3, 30 секунди. 4. 4, 3, 4. 5, последно. 4. 6, хващай дъмбела, 15 секунди. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Край. За един реп. За един реп. Коно? А нещо друго трябва ли да снимате? Или всичко е снимано? Не знам дали да... Знаеш какво? Кажи, че са истински. Неща ли? Добре, вземи сними, както. Той виден ги снимаше май. Брат. It's a real deal. Не се огъл. И тая. 5 килото, брат.